По предложение на Има такъв народ, Камелия Нейкова ще е новият председател на Централната избирателна комисия. Ще започне ли имунизацията на деца над 12 години срещу коронавирус, след като Германия показа такова намерение? В Русе уличните телефони работят, но са занемарени и изпочупени. Има ли необходимост от тях? Това е посвета и у нас на обяд. Добър ден! Камелия Нейкова ще е новият председател на Централната избирателна комисия. Кандидатурата беше предложена от Има такъв народ. Партиите бяха на консултации при президента и днес, след като ГЕРБ, СДС, оттеглиха единствената кандидатура на юриста Красимир Ципов. Новите промени в изборния кодекс са голямо предизвикателство, каза Нейкова, а президентът Радев я попита дали новата комисия ще може да до юли да подготви изборите. В президентството е Милена Кирова. Милена, очакваме от теб още подробности. Добър ден от президентството. От втория опит Централната избирателна комисия вече има своя нов председател и това е Камелия Нейкова. Тя има опит с изборите от 2001 година насам, като през различните години е заемала и различни позиции. Работила е в районна избирателна комисия в Русе, в Централната избирателна комисия, където знаете, че не при предишния, при по-предишния мандат на Централната избирателна комисия тя беше и говорител. В този момент продължават изслушванията и на останалите кандидати за Централната избирателна комисия, като разбира се в фокуса на техните изказвания са промените в изборния кодекс и предизвикателствата, които проистичат от това за новата Централна избирателна комисия с осигуряването на машини, с машинния вод. Поставиха се различни въпроси, колко хора могат да гласуват с една машина, как ще се организира гласуването и в чужбина, в своите встъпителни слова, новия председател на Централната избирателна комисия Камелия Нейкова също посочи основните предизвикателства и за какво ще работи тя, вижте. И тази Централна избирателна комисия, както и предишните, трябва да започне с летящ старт. Изборите са много скоро, както се чува, те ще бъдат на 11 юли, което означава, че ние още в първите дни, след като бъде издаден указа за назначаване на Централната избирателна комисия, трябва да започнем с приемане на решения. По отношение на новите моменти в изборния кодекс, да, според мен, те са голямо предизвикателство за този състав на Централната избирателна комисия. Машинното гласуване, за което толкова много се говори и на което аз лично съм привърженик, защото смятам, че то доста улеснява изборния процес. Машинното гласуване не позволява недействителни бюлетини. Много ще бъде важен въпроса с логистиката на машините, особено за гласуването извън страната. Както и досега, Централната избирателна комисия, и аз лично поемам отговорност това да е така, ще трябва да прилага изборния кодекс такъв какъвто е. Иначе до това решение за избор на Камелия Нейкова за председател на Централната избирателна комисия се стигна след поредната порция от остри реплики между политическите сили от 45-то Народно събрание на консултациите при държавния глава. Чуха се обвинения към ГЕРБ СДС, че в крайна сметка те са абдикирали от отговорност. От своя страна от партията на Бойко Борисов, която днес беше представлявана от Десислава Атанасова, заговориха за съглашателство и предварително разбиране между останалите политически сили. В един момент дори се постави въпрос към правния отдел на президента Румен Радев, дали е възможно да се състави нова Централна избирателна комисия, без да бъде избран председател, тъй като никой не посочваше конкретно име, но след кратка консултация от правния отдел на държавния глава обявиха, че това е невъзможно. Тогава за първи път Майя Манолова спомена
името на Камелия Нейкова, която е предложена от Има такъв народ. Даде се възможност на останалите политически формации да кажат какво е тяхното мнение, дали биха подкрепили кандидатурата на Камелия Нейкова за председател на ЦИК, и след като по-голямата част от тях заявиха, че това ще се случи, от Има такъв народ официално предложиха Камелия Нейкова за председател на Централната избирателна комисия. Но каква беше хронологията на събитията тази сутрин, разказваме с Цанка Николова и оператора Станислав Ангелов. Президентът Румен Радев поздрави Десислава Атанасова, че отстояла кандидатурата на Красимир Ципов за председател на ЦИК и упрекна премиера в оставка Бойко Борисов. Точно така трябва да се бори лидерът на всяка парламентарна група. Да отстоява интересите на своята партия, но за съжаление и вашите усилия, вие и хилядите симпатизанти на ГЕРБ бяхте предадени от господин Борисов, който абдикира от отговорността, под която се огъна. Десислава Атанасова подчерта, че кандидатурата е оттеглена по молба на Ципов. Считам, че е некоректно да ползвате мен като председател на парламентарна група по отношение на твърдения за отговорността. На тази маса седят партийни лидери на партии и представители такива, които отказаха мандат за съставяне на правителство, върнаха мандата дори без състав на Министерски съвет, дори без структура на Министерски съвет. От Има такъв народ посочиха, че ГЕРБ поставили останалите формации пред лек абсурд. Вие познавате господин Борисов, а не аз. Искам да му благодарите от името на политическа партия Има такъв народ, че доказва, че за него демокрацията не струва и 5 пари, защото той заяви, че логиката на демокрацията изисква председателят на ЦИК да бъде от най-голямата парламентарно представена парламентарна група, т.е. от ГЕРБ. Това са негови думи. И останалите партии коментираха предложената и след това оттеглена кандидатура на ГЕРБ-СДС. Ние поддържаме своето становище, че е неприемлив кандидат от политическа партия ГЕРБ за председател. Ситуацията е доста странна, защото и на предишната среща, и по медиите имаше заявка от страна на ГЕРБ да заеме председателското място, но притеснителни са мотивите, с които се оттегля посочената кандидатура. Това, че една партия е получила най-много гласове, съвсем не отменя факта, че тя може да има такова ниво на токсичност, че с нея да, на практика да не може да се работи по един нормален начин. Ако депутатите на ГЕРБ доброволно са се превърнали в заложници на своя лидер, то не виждам никаква причина останалите парламентарни групи да се подлагаме на това. След анализ на ситуацията президентът попита. Има ли партия, която да прояви смелост и отговорност и да ни абдикира? От Има такъв народ също попитаха, може ли ЦИК да се състави без председател. Назначаване на комисия без председател, съгласно действащия изборен кодекс, не е възможно. В крайна сметка, конкретно име това на Камелия Нейкова, предложена от Има такъв народ, се чу за първи път от друга формация. Камелия Нейкова би била добрият избор. БСП за България би подкрепила такава кандидатура. Готовността да подкрепиме годна кандидатура. Госпожа Нейкова очевидно е такава. Но вниманието е отправено към вас с ясен въпрос. Ще поеме ли вашата партия отговорност? Официално правя предложение за госпожа Камелия Нейкова за председател на Централната избирателна комисия. Госпожа Нейкова, съм бил в Централна избирателна комисия в едно от изданията. Ние се познаваме. След края на консултациите от ГЕРБ-СДС се усъмниха в предварителни договорки. Останалите партии одобриха избора на Камелия Нейкова и отново разкритикуваха кабинета в оставка. Смятам, че демонстрацията, която направиха политическите партии в миналите консултации, че никой не пое отговорността, всички мълчаха, днес изведнъж се наруши това мълчание,
Включително и господин Тошко започна да говори от името на ГЕРБ, представете си, да беше говорил от името на лидера си, който нито сме го виждали, нито сме го чували, дори на работа не идва. Пролича, че не е имал никакъв предварителен консенсус и това очевидно не е добре. Очевидно е, че обаче, че ГЕРБ продължават със своята тактика да бламират всеки възможен процес. И че господин Борисов фактически превръща самия демократичен процес, самата перспектива за провеждане на избори в заложник на личното си оцеляване. Ние имахме, както знаете, своите възражения срещу председателството на ГЕРБ още първия път. В тая връзка подкрепихме председателя на Има такъв народ, който беше предложен за Централна избирателна комисия. Видяхте какво направиха? Вкараха всички в процедурен абсурд. Трябваше или да се блокират избор на Централна избирателна комисия, да се явяваме с старата, или да се забавят изборите. 12 годишен едноличен диктат ГЕРБ се сетиха, че сме демокрация, саботирайки демокрацията. Веднага след консултациите започна и изслушването на кандидатите. Изслушването на кандидатите продължава и в този момент. Новият състав на Централната избирателна комисия ще бъде назначен с указ на държавния глава и така новата Централна избирателна комисия ще започне да работи от ден първи след своето назначаване, за да осигури провеждането на предсрочни парламентарни избори. Благодаря за включването, Милена. Без парламентарен контрол и със скандал започна, може би, и последното заседание на 45-тото Народно събрание. Още е информация от там, от Александър Марков. Здравей! Здравейте! Поредният скандал на поредното заседание на парламента. Както и ти каза, може би последното. Причината, спора беше дори да бъдат разгледани две точки, останали недовършени от предходното заседание, а именно решение за индексация на всички пенсии от 1 юли тази година, чрез промени в Кодекса за социално осигуряване, внесени от БСП и подкрепени на първо четене, и решение за създаване на временна комисия, която да проучи фактите и обстоятелствата около строителството в лесопарка Росенец край Бургас. Искането за разглеждането им беше внесено от БСП, Демократична България и Изправи се мутри вън. От ГЕРБ и ДПС посочиха, че разглеждането им би противоречало на правилника на парламента, а председателя Ива Митева се съгласи с това. Последва едночасов председателски съвет, след който стана ясно, че въпросите ще останат неразгледани и че няма да бъде свиквано извънредно заседание на парламента заради тях. Вижте още. Вие обслужвате да не се гледа нито 50 лева за пенсионери, нито Росенец, нито за полицейското насилие. И вие променяте целият дневен ред. Аз прилагам правилника. Ако смятате, че правилника, който е с ранг на закон, не трябва да се прилага, нека да работиме по адхок правила тогава. Никога, никога извън срядата не е продължавал дневния ред, т.е. привилегията на опозицията да предлага един закон, който не се подлага на гласуване като дневен ред, а се гледа задължително. Дори сме имали случаи по средата на закона да свърши. ДПС ще гласува за и иска комисия Росенец. Нито една от комисиите, за които тук някой говори, ще има по-дълъг живот от 24 часа. Нито една от тия комисии. Поради простата причина, че президента ни увери, че на 11-те разпуска парламента. Всички тези неща, уважаеми народни представители и български граждани, са просто обслужване на предизборната кампания на госпожа Манолова. Имаме цялото парламентарно време да допуснете до гласуване преизчисляването на пенсиите, увеличаването на пенсиите на българските пенсионери. И тук много ясно ви се обясни от тази трибуна. Не дейте зад процедурните рекатуаци да криете новото мнозинство в този парламент от Слави Трифонов, ГЕРБ и ДПС. Да го допусна. Приключила е точката. Няма да го допусна. Защото е приключила точката в сряда. Защото смятам, че така е правилника. Каква е процедурата ви? Освободете място си, дайте на друг човек да води заместник-председател, да се нормализират нещата и да се допусне по правилни гласуване, така както тази зала е гласувала. Вие искате аз да тълкувам правилника и да го прилагам така, както вие желаете. Не, аз ще прилагам правилника така, както вие сте го приели да го прилагам. Дайте наистина да влезем в формат, който може по-професионално да изговориме тази тема и да решиме, можем ли да направим нещо или не.
включително господа от БСП, като сериозно поговорим за това, не просто как да обещаем на хората индексация на пенсиите, но и да видим откъде има, откъде да се, как технически да се направи това нещо и да продължим в някакъв нормален дневен ред, а не по този начин като някакъв, извинявам се, ме изглежда като маймонарник това. В момента парламент изслушва състава на Комисията за енергийно и водно регулиране относно цените на електро- и топлоенергията от 1 юли. Председателя Иван Иванов увери, че шоково поскъпване няма да има. В дневния ред с още точки за разглеждане на споразумение между България и Румъния за съвместни въздушни мисии по Air Policing. Създаването на комисия, която да проучи използването на сълзотворен газ срещу протестиращи по време на протестите миналата година и 4 законопроекта на Изправи се мутривън относно закона за лечебните заведения, личната помощ, предоставяне на 200 млн. Лева за бизнеса подкрепа, както на последно място мораториум върху изпълнителните производства до края на извънредната епидемична обстановка. Александър Марков на живо от Народното събрание. Благодаря за включването. Ръководството на прокуратурата на Република България сезира европейските институции във връзка с оказвания безпрецедентен политически натиск, целящ закриването на органите на специализираното правосъдие. Това съобщих от прокуратурата. Изпратени са писма до председателя на Европейската комисия, председателя на Европейския парламент, групата на държавите, борещи се срещу корупцията и Европейската комисия за демокрация, чрез право, известна като Венецианската комисия. Премиерът в оставка коментира вчерашното изслушване на председателя на ДАНС и шефа на служба военно разузнаване пред Северноатлантическия съвет на НАТО в Брюксел. Те запознаха представителите му с разкрити незаконни действия на руски граждани у нас от 2011 година насам. След изслушването съюзниците на България в НАТО изразиха безпокойство от продължаващата тенденция на дестабилизиращо поведение от страна на Русия и заявиха подкрепа за България. Борисов използва повода, за да атакува за пореден път президента Румен Радев. Този много хубав филм, Мълчанието на агнетата, го забелязвам тук в последните дни. До този момент кандидата за президент Радев, върховен главнокомандващ, няма коментари. Нито по темата Навални, нито по темата шпионски скандали. Както и основните политически сили в българския парламент, които под някои от тях дори казват, че имали евроатлантическа ориентация. В понеделник пристигат нови над 270 000 ваксини, така че зелените коридори продължават да действат, като се изпълняват и вакцинационните фази. Това разпореди премиерът в оставка Бойко Борисов на здравния министър. Министър-председателят в оставка беше категоричен, че всяко количество ваксини, което се доставя у нас, следва да бъде разпределено по най-бързия начин и да бъдат вакцинирани желаещите. А актуалните данни за страната показват, че отново излекуваните са повече от новозаразените за последното денонощие. 545 души са регистрираните нови случаи при малко над 5700 направени теста, с което положителните проби са приблизително 10% от всички тестове. Излекувани са 594 души. На 6 май са били поставени малко над 7100 ваксини. С втора доза вече са малко над 254 500 души. Земеделски производители от Златарица излязоха на протест тази сутрин. Причината е съдебно решение, с което е отменена заповедта на областната дирекция Земеделие в Велико Търново за служебно разпределение на земята в региона, която се обработва от арендаторите. По думите им, по този начин 15 000 декара, която вече е насята и обработена, остава безстопанствена и по този начин ги очакват огромни загуби. В началото на всяка стопанска година земята, която ще се обработва в отделните региони, се разпределя между земеделските производители. Вариантите са два – или доброволно споразумение, или служебно разпределение от областна дирекция Земеделие. Така, тази година арендаторите в Златарица не успели да се споразумеят, а с заповед на областната дирекция в Велико Търново земята е служебно разпределена. Един от тях обаче обжалва това решение и така сега административният съд я отменя. А защото споразумението е изключително несъобразно направено. Моите ниви в Златарица не са обработвани, напротив, те са оставени да се видят
какво означава тежко габаритна техника да влиза в малки парчета. Колко стотин хиляди лева е загубата? Отмяната на заповедта за служебното разпределение на земята и невъзможността да продължат да обработват вече засетите ниви, чиято обща площ е 15 000 декара, накара всички останали днес да излязат на протест. С което ни забраняват и по разпореждане на полицията да влизаме в имотите, които сме засели. Предстоят пръскания, сеитбите още не са приключили. Тепърва сме почнали и сега в момента с това разпореждане ние не можем да продължим да се извършваме земеделски мероприятия в нивите и в масивите за ползване. От областната дирекция земеделие заявиха за БНТ, че след издаването на заповедта за служебно разпределение нямат отношение по казуса. Определението на административния съд във Велико Търново е окончателно, а земеделските производители са категорични, че са готови и на още протести, ако не се намери решение на проблема. Днес и утре в Порто се провежда социална среща на върха, организирана от португалското председателство на Съвета на Европейския съюз. Европейските лидери ще обсъдят социалната политика за следващото десетилетие. В срещата на високо равнище ще вземат участие и представители на работодателите и синдикатите. Ще бъдат дискутирани също въпроси, свързани с пандемията от COVID-19, създаването на работни места и борбата с бедността. Германия възнамерява да започне имунизации срещу COVID на деца над 12 години до края на август. Това може да стане след одобрение на препарат от европейския регулатор, съобщи германският министър на здравеопазването Йенс Шпан. В контекста на ускорената вакцинационна кампания в страната може да отпаднат редица ограничения за имунизирани срещу коронавирус. На среща на здравния министър Йенс Шпан с колегите му от 16-те федерални провинции в Германия беше постигнато съгласие, че може да бъде предложена имунизация на всички германски граждани над 12 години. Тази седмица Европейската агенция по лекарствата започна оценка за използването на ваксината на Pfizer при 12 до 15 годишни деца. Ако ваксината бъде одобрена за над 12 годишна възраст, искаме да предложим имунизация за всички младежи между 12 и 18 години и да започнем да ги включваме в реда за вакцинация, ако това е възможно, още от края на август. За сега нито един препарат срещу COVID-19 не се прилага при деца. Те са засегнати в по-малка степен от тежко протичане на болестта и досега не бяха приоритетна група за вакцинация. Според експерти обаче, тъй като те представляват значителна част от обществото, имунизирането им ще помогне да се ограничи разпространението на коронавируса. Германия чувствително засили имунизационната кампания през последните седмици. Беше взето решение да отпадне правилото ваксината на AstraZeneca да се поставя само на хора над 60 години и тя да е достъпна за всички възрасти. Още от утре вакцинираните може да се възползват от редица облекчения на коронавирусните ограничения. За хората с две дози, например, няма да важи вечерния час и няма да е необходимо представяне на негативен PCR тест при посещение в магазини. Новата мярка ще позволи на тези хора да се срещат без ограничения в броя на участниците. Всичко това ще стане възможно обаче, ако и горната камара на германския парламент одобри предложенията за смекчаване на ограниченията за вакцинирани. Съединените щати измислиха необичайен начин да стимулират хората да се вакцинират, като предлагат бира с всяка поставена доза. Това се случва в Кенеди център във Вашингтон, където ваксините на Джонсон и Джонсон са достъпни без предварително записан час. До момента близо една трета от населението на страната е напълно имунизирано, а 44% са с поне една поставена доза от ваксина срещу COVID-19. Ползват ли се още уличните стационарни телефони? Въпреки че повечето русенци отдавна не ги забелязват, те продължават да работят. Външният им вид обаче по-скоро загрузява улиците, а хората се питат дали някой ги поддържа и изобщо има ли смисъл от тях. На много места в Русе продължава да има улични телефони. От години обаче те са предимно удобно място за разлепане на обяви. И въпреки че работят, са занемарени и изпочупени. Затова общинският съветник Кънчо Йорданов предлага или да се поддържат, или да се премахнат. Един добър стопанин би трябвало да се грижи за имота си. А виждаме, че това не се случва. След навлизането на мобилните телефони, хората загубиха интерес и
понеже са сложени на територията на община Русе, плащали са нещо на общината. Оказва се обаче, че телефонните кабини са частна собственост на една от телекомуникационните компании и община Русе няма договор за наем. Част от тях са били премахнати преди време по молба на граждани, но останалите продължават да се поддържат от фирмата собственик. Прави ли ви впечатление, че все още има стационарни улични телефони? Да. Които не работят. И не са нужни. Напротив, работят. Работят ли? Даже и да знаеха, че са в изправност, русенци не биха могли да се обадят от уличен телефон, защото трудно ще се здобият с фонокарта. Могат да наберат само успешния телефон 112. Фирмата предлага фонокарти само в собствените си магазини, но не във всеки от тях може да се открият. За сметка на това, в интернет има стотици обяви за продажба на стари фонокарти, а в колекцията си Гюрсел Кифов има над 40. Също се изненада, че уличните телефони работят. Хубаво би било да има. Защото се налага. Или поне да върнат с монетите. Може би трябва да има до супермаркетите, до някакви такива места, където се събират повече хора. До този момент от фирмата, собственик на уличните телефони, така и не ни отговориха, защо продължават да ги поддържат технически, но не се грижат за външния им вид. Гледайте по света и у нас и в 18. Приятен ден!